Добър ден! Не ви ли е страх от джегата? Не. Криете се на сянка. След 5 часа си вече времето не е толкова топло, а и седиме на сянка. Но лошото е, че децата няма къде да отидат. Много малко са площадките в града детските. Така, водим на едни същи места, скучни вече. Чакате се до обедните часове, нали? Да. Благодаря.